От спецпрокуратурата коментираха искането за отстраняването на Иван Гешев от поста главен прокурор като политическо и отрекоха да е имало нахлуване в президентството. Това е и една от основните причини вътрешния министър Бойко Рашков да поиска отстраняването на главния прокурор. Магистрати от специализирана прокуратура никога и по никакъв начин не са нахлували в сградата на президентството. Магистрати от специализирана прокуратура извършиха и предприеха действия по разследването след надлежно разрешение от български съд. Магистрати от специализирана прокуратура фактически пристъпиха на територията на президентството, ако мога така да се изразя, след покана и при спазване на вътрешните правила. Специализираната прокуратура разследва случая с така наречената къща в Барселона, в който беше замесено името на бившия премиер Бойко Борисов. Самият Борисов не е разпитван. В момента е допусната финансова експертиза, целта на която е събиране на доказателства за произхода на едни средства, тъй като делото е образувано за пране на пари. Спецпрокуратурата е повдигнала още едно обвинение на бизнесмена Васил Бошков. Той е за организиране на безредици по време на протестите срещу правителството и главния прокурор, започнали миналото лято. А със събиране на доказателства по случая от спецпрокуратурата оправдават и подслушването на участници в протестите.